човек е... Търсят такъв път. Shapeshifter 221 в Twitter казва: Кристалина Георгиева говори като визионери за Европейски съюз и за България. Нивото и на компетентност предполага много по-висок пост. Е, такива работи ни пишат. Здравейте, Иво Инджев и Георги Котев. Здравейте. Двама безработни. Точно така. Ами така сте, сега като ви гледах как идвате и всъщност си дадох сметка, че и тебе те уволниха, и тебе те уволниха. Така трябва. Изобщо, така трябва да. Здравите сили победиха здравия разум ли, как беше? Така да. Беше. Но вие па написахте книга с много доброто име и адреналин, но то ти си спец по заглавията, не е новина, че е добро заглавието. Интересното е, че има варианти за превод на английски. Аз вече, понеже съм го пуснал в обращение и така мога смело да го кажа, че така консултирах се с хора, за които им е роден език, и разбираемо и на английски nuclearin, така че ние смятаме да излезем и на международни хоризонти, където да ни назначат на работа читателите. Почнахме предаването с под прикритие, което излиза на международни хоризонти, ако и вие излезете с много... Е, това са мечти детски такива наши, да. Почти защото... Ама не, можем. Сега, аз да си призная, че съм я чел тая книга... Единственият човек на света, който е чел, аз да кажа на зрителите. Да, е предполагам, че от вчера си е пак още... Не, от А до Я е чел и то внимателно, с листи молив. Аз съм чел книгата от А до Я. Това, което ме изненада, че книгата е всъщност не против белене, не против, нали, разните практики в Козлодо и така нататък, а книгата е изобщо против ядрената енергетика, което за мен беше изненада и от твоя страна, и от твоя страна. Това е теза в развитие, но главният герой на книгата всъщност е Георги Котев, така че аз спирам да опаковам неговите тези, той сам може да ги представя. Какво кара ядрен инженер да се обърне срещу ядрената енергетика? Ядреният инженер попада на един конкретен криминален случай, започва да се занимава с него, да го разследва, да разбере аджеба защо се случва, и както се разплита кълбото, стига до факта, че всъщност не е само този единствен криминален случай в ядрената индустрия, а се оказва, че цялата ядрена индустрия в световен мащаб, в самия си зародиш, тя е порочно зачената и всъщност не е трябвало да бъде зачевана. Така че... Звучи конспиративно. Да, има елемент на конспирация и то не просто има, наистина е конспирация. Така са казвали и на Сахаров, когато се обръща срещу използването на атомната енергия за не особено мирни цели. Нали, смятали се, че той е враг на народа и го изселват поради тази причина. Общо взето и Георги го изселиха лекичко, само че български народ не разбра, защото българските медии се оказаха по-малко заинтересовани от този казус, отколкото съветските за Сахаров на времето. Дори там поне за него пишеха поне негативно, докато за Георги Котев нищо, дори когато правеше главна стачка в Брюксел. Те, ти си журналист, аз съм журналист. Ако той ми разкаже на мене това, което да не пише в книгата и така нататък, много трудно ще му повярвам. Нали, заради подозрителност и мнителност на нашата професия. Да кажем на зрителите кой му е повярвал. Министър-председателят Станишев е наредил разследване на ДАНС по данни на Георги Котев, когато се опитаха да изкарат луд онези, които всъщност командват държавата зад кулисно, заради изнесеното нещо. Но си дай сметка от гледна точка на нашата професия, че е много трудно да му повярваш. Още повече материята не е за всеки. Кой луд ще стане информатор на ДАНС, какъвто е станал доброволно, не заради някакви 5 лева, нали, както Георги Котев, който известен период от време е бил легитимен, разбира се, не явен информатор на ДАНС по случая, до момента, в който очевидно е стигнал до някакво ниво разследването, при което някой някъде е натиснал някаква спирачка. Я да кажа аз две думи за случая, защото едва ли, нали би някой да не ни разбира за какво си говорим. Преди около 5 години, ако не се лъжа, толкова ли стана? 2007 започва, да. Да. И излезе едно ваше видео в YouTube. 2008 излезе за видеото, да. В което вие разказахте за подозирани злоупотреби при подмяна на гориво в 5 и 6 реактор на Козлодуй. Сега, историята се покри много здраво, затова и е възможно много хора да не са разбрали, в резултат на което вас ви уволниха, после някъде ви се загубиха следите и сега тук...
Да, така започва историята. И това е конкретното събитие, което ме доведе до извода, че всъщност, крайна сметка, ядрената енергетика не е това, за което 70 години е нейната история. Хората са облъчвани с дезинформация, че тя е най-ефтина, най-безопасна, безалтернативна и така нататък. Всичко това са митове. Знам, че има три големи инцидента за тия 70 години. Има Три Майл Айланд в Штатите, има Чернобил, има Фукушима. Както ги нарича Георги. Това са реалните стрес-тестове. Ама не са много за 70 години. Той е недостатъчен. Ако гръмне козури, не дай си Боже. Не дай си Боже. Ние се молим. Ние не искаме тази книга да става сензация. Не съм много, но по документите за безопасност на атомните централи се твърди, че такива инциденти би трябвало да се случват веднъж на 1 милион години. А ние виждаме, че за даже няма 70 години ядрената индустрия, но така наречената за мирни цели, аз я наричам в кавички, защото тя практически не може да бъде използвана за мирни цели. Ядрените реактори и атомните бомби произвеждат едно и също нещо. Така че първият реактор е пуснат за производство на електроенергия 54-та година, т.е. имаме по-малко от 60 години, вече имаме 3 инцидента. Тоест, вашата теза там е, че не само опасно, но става дума и за корупция, или как да го нарека, криминална? Шепа, да, корупция, шепа хора, говорим в световен мащаб, защото ядрената индустрия не е локализирана, шепа хора са облагодетелстват за сметката на милиарди, които ще плащат това сегашно облагодетелстване стотици хиляди години напред. Действа ли в международната ядрена енергетика поговорката Гарван-Гарван на око не вади? Ами да, ние сме се опитали да го разкажем популярно, защото не смятате ли, че е абсурдно Брюксел да може да регулира щастието на нашите кокошки, кривината на нашите краставици до 4 см, защото това са ограниченията, а когато стане дума за ядрена енергетика, комисаря, който отговаря за това, да се изправи да каже, ние не можем да се мешим в местната регулация, защото това е приоритет от националната сигурност на всяка отделна държава. Това е абсурд. И Георги е стигнал до извода, че се води тиха ядрена война срещу човечеството и генералният щаб на това е самата агенция във Виена, която би трябвало да се грижи за нас, а тя се грижи за здравето на този ядрен октопод, който е международен. Та, нали пак като такъв чело тайно книга? Не е договорка, която нали, ние, просто има и големи интереси, които са намесени и поради тази причина. Не, но прави впечатление това, нали? Ти в един момент отиваш в Виена, където там Международен ядрен институт и се очаква хората да ти обърнат внимание, да ти помогнат, а те всъщност, казано на жаргон, те пускат по парзалката. Да, точно така, да. Разкажете сега и на мен и аз да разбера. Така излиза. Иво да разкаже. Не, той да разкаже, той е потърпевшия, той отива и се среща с високопоставени представители. Намесва се и ДАНС и го изпържват, както се казва на популярен език, като го извеждат в Италия, помагайки му там да го наемат на работа, при едно условие, той да напусне доброволно АЕЦ Козлодуй, за да се потуши скандала. По най-чекиджийски начин, даже такова книгата ми напомни, че това от времето на студената война. И от този момент нататък, забележете, те прекъсват всички контакти с него. До ден днешен той е персонал на наградата за българските официални институции, с едно изключение, което ние подробно сме описали в книгата. Да. Значи аз пристигам във Виена след отказа на ДАНС да започнат съответните действия по закон срещу хората, извършващи престъплението в АЕЦ Козлодуй. В ДАНС един наш експерт, във Виена един наш експерт, работейки там, отказа да дойде да види доказателствата, които аз носех на три независими магнитни носителя. Тогава полицията австрийската се свържа с международната агенция, оттам изпратиха чиновник високопоставен. Той дойде и също не пожела да вземе доказателствата, взе само две страници напечатани хронологията на престъплението, каквато аз се знаех тогава. Обеща до 3-4 дни да се свържи с мене, не го направи, аз му се обадих, защото той ми остави визитката и не я има в книгата визитката. Втори път ме излага и тогава вече бях принуден да направя видеото, да го пусна и да направя случая публичен. Да. Не сме привързани на конспиративните теории. Аз лично се надсмивам на тях обикновено и съм изписал стотици статии, в които си правя, така да се каже, шеги с хората, които непрекъснато виждат някакъв единен център. Не става дума за това. Само, че интересът е такъв, той така се е разпространял. Ми запитайте се, например, защо е тази невидима някакси солидарност по въпроса за отработеното гориво.
който е, между другото, още по-тежък, отколкото самото съществуване и на централите и вероятността да се случи нещо. Става дума наистина за огромни пари. Става дума за огромни пари. За стотици милиони. А коя е държавата, която има най-голяма дума в съхраняването, отработването на западните отпадъци? Коя? Нашата Русия. Братска голяма Русия. Страна. Да. Нали, която има изключително силно влияние върху западните икономики, чрез този скрит фактор, за който хората не си дават сметка, защото там си погребват нашите западноевропейски приятели, си погребват ядрения боклук. И ако Русия сложи пистолета на челото на западните политици и каже, ние от утре ще спрем да ви прибираме боклука, става тежък политически проблем там. Окей, тук свършваме. Само една думичка. Ти какво? Продължаваш ли всъщност да считаш, че в Козлодуй си извършва престъпление и какво смяташ да правиш, освен че написваш книга? Аз съм 100% убеден, че си извършва нещо повече. Не само това престъпление описано в книгата, но в края вече засичам. В момента си извърша и друго престъпление. Те работят над номинално допустимата мощност, образно казано в кавички, да, надуват реакторите без разрешение. И това хората не го знаят. А това също е форма на стрес тест, който обаче не е описан в официалните документи. Виж, покани човек от Козлодуй и другата седмица. Те сами ще поискат. Да. Очаквам какво ще се излее върху Георги. Един човек, който няма медийна трибуна, благодаря, че си се усмели да го поканиш, защото да се изправи срещу ядреното лоби не е шега работа. Тука... Не, то е добре да се чуят публично тези неща. Да, сега, да. Нали, ние, това, че сме го поканили, не означава, че смятаме, че е вярно, нито означава, че примерно аз съм привържен. Ние написахме тази книга от отчаяние. Да, ядрена енергетика, нали не съм. Събрахме стотици хора, събрахме на представянето на книгата, които дойдоха с нашите скромни възможности да обявим това събитие. Стотици хора, да. Задръстихме централна градинка в София. Нито една медия не написа нито един ред. Нито една медия. За какво ви говори това? Приятна събота и неделя. И на вас приятни празници. И на вас много приятни празници. Ние се разделяме с... Знам какво направи миналата седмица. Бяхме на едно... Така леко странно, но стана ни много интересно място. Място. Ти? На тебе? Много беше интересно.